Добър вечер. Сряда е време за бизнес, време за пари. В края на отиващата си странна 2020 година няма да правим традиционните обобщения за изминалата година, защото е повече от ясно, че това не е просто необичайна година, но и необичаен период, който дори още не е приключил. И в този смисъл, като продължение, ще се опитаме да дадем моментната снимка къде сме, какво не направихме и какво предстои, ако допуснем, че сме в средата на процеса. Затова в следващите минути ще разговаряме с човека в държавата, изработил 35 бюджета на държавната хазна. Чисто експертно, какво можеше още да се направи и чисто политически, какви грешки бяха допуснати. Справяме ли се с кризата или твърдо позитивният отговор на този въпрос би бил прекалено арогантен и лицемерен? Бюджетът всяка година събира уникални епитети и определения. През тази обаче коментарите дори надминаха себе си. Предизборен, неизпълним, неадекватен, с една дума задълбочаващ кризата. Няма политики, няма реформи. Защо е възможна актуализация на бюджета до година? За равносметката и какво предстои през 2021 следва интервю с министър Кирил Ананиев, с когото разговаряхме малко по-рано през деня. Здравейте, министър Ананиев. Здравейте, госпожо Бисерова. Кои са пропуските на бюджета до година? За да ви посоча кои са пропуските в бюджета за до година, първо трябва да ви дам кратка характеристика, какво представлява бюджет 2021 и тогава да анализираме има или няма пропуски. Аз точно за това ви питам, защото тази година бюджета надмина и коментарите надминаха себе си. Така. Обичайно бюджета никога не е хвален, факт, но тази година той не беше разоряващ, стресиращ, без реформи, неизпълним, неадекватен. То от тази гледна точка ви питам... Всеки, който се произнася по отношение на бюджета, го прави от гледна точка на своите политически или икономически виждания. Аз ще се опитам в рамките на днешния разговор да посоча визията на Министерство на финансите и на Министерския съвет и ще поговорим и по критиките, които се отправят към този бюджет. Бюджета за 2021 година по нищо не се различава от философията на останалите бюджети, които е правило правителството до този момент, и това е разбираемо, защото в него са включени всички политики и програми, които правителството е заложило в своята управленска програма. И тази управленска програма, когато се разработваше, тя беше съобразена с желанията и очакванията на българските граждани. Това, което е различава бюджет 2021 от останалите бюджети, е мерките, които трябваше да предприемем срещу пандемията от коронавируса. И те точно там ви критикуват. Ще разберем дали са основателни критиките. На първо място искам да кажа, че да излезе здравния проблем, но това беше в самото начало. Малко по-късно възникнаха и други въпроси, най-вече социални въпроси, свързани с работата, заплатите, социалната сигурност на хората. Трябваше да предприеме мерки и за подпомагане на бизнеса. Всичко това, събрано заедно, трябваше министъра на финансите и респективно правителството да го направи в един пакет, който да гарантира изпълнението на тези мерки, и в същото време обаче този пакет от мерки трябва да защитава финансовата стабилност на държавата. Безспорно имаше много критики, даже бих казал имаше алтернативни бюджети, които бяха представени, но това, което категорично искам да кажа, че тези предложения, алтернативни бюджети лягаха на бюджета, който е определен от правителството и вътре приоритетите. Разликата беше в финансовото осигуряване на някои от тези политики, които бяха така пряко свързани с приоритетите на някои от политическите партии или от неправителствените организации. Но по същество, този бюджет от 2021 година няма много алтернативи. Ще ви кажа защо. Защото и пред правителството, и пред опозицията, и пред синдикатите, и пред работодателите, и пред обществото като цяло стоят едни и същи проблеми, които ние трябва да ги решиме. И една голяма част от тези проблеми се решават именно с този бюджет. Но като казвате, че няма кой знае каква алтернатива на този бюджет, все едно казвате, ами няма и голямо основание върху тези критики.
така излиза. И че няма големи пропуски. Тоест, вие сте си свършили доколкото може работата. Аз така ли? Нееднократно съм заявявал, че всеки човек има право да се произнася по този бюджет. Въпрос е той да има своята компетентност, да може докаже слабостите на този бюджет, а не само да си изкарват едни обвинения, едни думи, които, да ви кажа откровенно, по някой път просто ме досрамява да ги повтарям, камо ли да ги обяснявам. Готов съм да говорим за всяка една от критиките, за които бяха отправени към нас, тъй като ние през този период от време приехме толкова мерки, напълно адекватни мерки, напълно отговарящи на потребностите на пандемията. Мога да изброя всичките мерки до една и вие ще разберете, че такъв комплекс от адекватни мерки наистина правителството го прие и ние спасихме хиляди хора, десетки хиляди в някои мерки, а в трети стотици хиляди, както е 60 на 40. Защо тогава бизнесът продължава да ви критикува? Защо от една страна вие продължавате да казвате толкова много всеобхватен пакет от мерки направихме, бизнесът застава и хората казват, тези мерки не стигат до нас, те са бавни, идва всичко бавно, тромаво, не са насочени точно там, където трябва. Няма интерес включително. За мерките, само за да ги изброя, няма да ни стигне не, нещо предаване. Не, то не е нужно да ги изброяваме, да. Обаче, когато говорим за мерките, нека да ги разглеждаме в два аспекта. Първо, дали тези мерки са адекватни. И от втора страна, бързината, с която те стигнаха до хората, до фирмите. Аз категорично заявявам, че всяка една от мерките, които ние приехме, а ние ги усъвършенстваме със всеки изминат ден, седмица или месец, защото всички в Европа и в света се учим в тази ситуация на пандемия. Затова категорично заявявам, че мерките са адекватни. Втория въпрос, за който ни критикуват повечето, е скоростта, с която ресурсите отиват до крайния потребител. Понеже нямаше изградена ясно система, през която да стават разплащанията и достъпа до тези мерки, не беше ли възможно да стане през бюджета, през оперативни средства и след това, да речем, с европейските средства да се попълнят тези разходи? Използвахме комбинирания вариант, защото в самото начало, на базата на решение на Европейската комисия, те ни дадоха възможност бързо да преструктурираме нашите европейски програми и те да стигнат до крайния потребител. И това го направихме. В крайна сметка обаче с всяка една от следващите мерки изискваше определено техническа обработка, която забавяше нещата. Да, но ето защо една от последните мерки, които ние приехме като процент от оборота на съответните фирми, аз лично поех ангажимента в тази организация да включиме и НАП, който разполага с цялата база данни и вие виждате, че тази мерка, тя върви ускорено и тя ще бъде реализирана много бързо. Мисля, че критиките по-скоро са отнасят за един по-стар период, в който наистина правихме първите крачки и всичките се учехме. И е така и не е така, защото пък от друга страна, ако вземем сектора туризъм, 10 милиона лева примерно бяха дадени и казани за тях, но те все още не са разплатени. Вие отпуснахте още допълнително 56 милиона, те първа сега ще се разписват вече и обработват. За тези 51 милиона дойде вече акредитацията от Европейската комисия и ние сме готови още следващата седмица да работим. Но е 9 месеца по-късно. Операторите казват, ние ще фалираме, докато дойдат тези мерки. Затова ви питам, 90% от мерките са покрити с европейски средства. Не е ли така? Едно се спестява за бюджета, но... Едно е изказването на политиците, друго е тогава, когато ние се срещнаме с бранша. Все пак става въпрос за финанси, става въпрос за отчетност. Не може да... Това не е раздаване на пари на ръка. Всичко това след това ще бъде проверявано. Както от европейските структури, сметни палати, ОЛАФ и така нататък, така и от нашите контролни органи. Да, трябва да намерим баланса между бързата обработка, но коректната обработка, защото след това може да си имаме неприятности по отношение отчетността и да връщаме пари на Европейската комисия.
Не сгрешихте ли пролетта от перспективата на времето през тези 9 месеца, че не бяхте по-агресивни в подкрепата си? Онези 4,5 милиарда, които бяха прокламирани за капиталови, за оборотни кредитни линии през Българската банка за развитие. Едни обещания, че това ще намали удара с около 2% върху икономиката. Сбъднаха ли се? Вижте, ресурса, който аз като министър на финансите и моята роля в тази посока беше да осигуря необходимия ресурс за кредитните линии, и, които имаше Българска банка за развитие, а също така и гаранционните линии, както и на фонда на фондовете, който също имаше такива кредитни линии. Но не само като министър, като експерт ви питам, имаше ли смисъл при условие, че бизнесът не толкова често по време на криза тегли кредит? Ами, тези кредити, които ние предлагаме, те са при облекчени условия и създават стимул на фирмите да ги поискат. Все пак и кредит или безлихвен, или гарантиран от държавата, това се случва много рядко, и то само в такива пандемични обстановки. Ако мерките в цялата им всеобхватност ги нямаше, колко на минус щяхме да бъдем сега? Щяхме, може би, да бъдем на равнището на западноевропейските държави, където тяхният брутен вътрешен продукт намалява страшно много и дефицитите в бюджетите са им над 10%. Искам да ви кажа, че при нас дефицит е най-нисък в целия Европейски съюз, и в дълга сме на едно от първите три места. Даже мисля, че вече сме изпреварили Люксембург и сме на второ място. Да, ние сме наистина все още финансово дисциплинирани, ама и бизнеса казва, не може ли по време на криза и Брюксел разхлаби мерките и критериите, да така да се отдалечим малко от тая финансова дисциплинираност, която все я гоним, защото тя не храни бизнеса. Вижте, нали? Много е важен баланса на поведението на държавата и на бизнеса. Всяка една стъпка я правим съгласувано с бизнеса. Мъчим се да търсим консенсус с тях, защото много е трудно. Разберете, много е трудно, когато отидеш в другия край, когато направиш един дълг, който е над 60%, макар че това е мастрийски критерий, а ние на края на 3-годишния период ще бъдем на 28,9%, или да направим дефицит 15%, след това е много трудно връщането към нашата цел, която преследваме, а именно балансирания бюджет. Това аз съм сигурен, критика. Това не е критика. Не е критика, че сте прекалено оптимистични за това, че сте заложили повече приходи спрямо тази година, за искам това, че да сте заложили растеж. Искам да ви кажа, за да опровергая тези хора, които се опитват да прокарват такава теза. Вие знаете, че актуализираният бюджет за тази година предвижда 4,4% дефицит на консолидирана основа. Пред вас за първи път го казвам, че ние ще бъдем под този дефицит, което споделяйки с колегите от Европейския съюз, те самите не могат да повярват. А до година имаме ли застраховка, че няма да има пак актуализация? Като човек, който съм направил този бюджет, искам да ви уверя, че независимо от това кое правителство ще управлява бюджета за следващата година, този бюджет ще издържи за цялата 2021 година. Ако не стане какво? Ако не стане още по-страшна пандемията, разбира се. Тоест, ние не сме направили бюджета за 3 или за 4 месеца, колкото е времетраянето на това правителство, а съвсем спокойно следващото правителство може да управлява бюджета до края на годината. Това ви го казвам като човек, който е правил 35 бюджета. Актуализация на бюджета може да има. Единия вариант е, ако наистина пандемичната обстановка стане много по-остра и много по-тежка, която в момента нито една от страните не предвижда, че до такава степен ще се стигне. И втората, според мен, единствена възможност за актуализация на бюджета, това е да вкараме инструмента Шуър, защото той беше предвиден в бюджета за тази година. Така или иначе, знаете, че взаимоотношенията с европейските структури не са толкова бързи.
и сигурно ще ги получим в началото на следващата година, така че ще трябва чисто формално да вкараме инструмента ШУР в бюджета за 2021 година. Питам ви за друга, трета, поредна и не само трета, поредни критики, за примерно за закупуването на бойна техника. Вижте, не може ли в кризисна година да се спестят тези разходи, след като сте отворени по... Нека да не противопоставяме отделните сектори в публичния сектор. Извършването на модернизацията на армията е отлагано години наред. Има изисквания от нашите партньори от НАТО и ние сме длъжни да ги изпълним. Убеден съм, че тези разходи няма да доведат до намаляване на мерките, които са свързани с пандемията. Пак от перспективата на времето спрямо пролетта, колко популистко изглежда намалената ставка на ДДС за някои сектори? Защото нямаше голям ефект. И бизнеса го каза, ние нямахме толкова обороти, че да усетим... Аз мога да ви кажа какъв е ефекта. Какъв е? За тази година 102 милиона лева е загубата от ДДС на базата на намалението на ДДС от 20 на 9% за някои стоки и услуги. За следващата година ще бъдат 234 милиона лева. Според мен това е една много малка част от приходите, което няма да затрудни изпълнението на приходната част на бюджета. Но няма ефект за бизнеса. Има ефект за бизнеса и те го признаха. Специално ресторанторския, хотелския, туристическия, транспортния сектор признаха ползата от това намаление. Защото разликата между 20% и 9% остава при тях. И с това се подпомага финансовото състояние на тези дружества. Остава, ама трябва да имаш оборот, нали? Трябва да имаш дейност, за да имаш по-голям ефект вече. Това е друга мярка, която въвеждаме сега. Така че някои от мерките комплексно се прилагат, а не поединично. По време на криза няма как да не минем и без този въпрос. Промяна в данъчната система? Ами, вижте, аз съм на принципа, че промяна в данъчната система, в положението, в което се намираме ние сега, преди избори, не трябва да се прави от старото правителство. Защото ще има ново правителство, то ще има своя комплексна политика, включително и по отношение на данъците. Ако сте новия финансов министър и след пролетта, вижте, вие какво ще защитавате? Финансов министър е част от екипа. Той е част от правителството, а зад програмата стои цялото правителство. Това, което... Но на този етап не смятате, че трябва да се правят каквито и да е промени? Не смятам, че трябва да се продължава с тези диференцирани ставки по ДДС. На това съм убеден и смятам, че полския данък трябва да остане. А защо за следващите няколко години е замразена минималната работна заплата? Тя до сега растеше спрямо програмата на управляващите. Минималната работна заплата години наред изоставаше от средната работна заплата. Затова един от приоритетите и записан в управленската програма е да няколко години подред тя да върви като увеличение ускорено спрямо средната работна заплата. И считаме, че вече съотношението между средната работна заплата и минималната работна заплата съответства на количеството и качеството на вложения труд. За нас, като действащо правителство, 2022 и 2023 година трябва да се запази това съотношение и този размер на минималната работна заплата. Кризата с COVID колко време повече според вас ще ни застопори в чакалнята на еврозоната? Ще удължи ли престоя ни там? Аз подкрепям управителя на Българска народна банка, който спомена, че от 1 януари 2024 година може да бъдем вече членове на еврозоната. Считам, че самата криза, пандемия от COVID-19 сама по себе си, при спазване на плана за действие, който няма нищо общо с пандемията, ние ще си влезем в еврозоната най-късно на 1 януари. Аз имам надеждата, че това може да стане втората половина на 2023 година.
В Бизнес.бг продължаваме да следим отражението на COVID в различните сектори на икономиката ни. Дървообработващата сфера и производството на мебели претърпяха драстични загуби също. Най-засегнати, разбира се, са тези, които са разчитали на износа. Следва разговор с председателя на Браншовата камара на дървообработващата и мебелната промишленост Галин Господинов. Добър вечер! Добър вечер! Как премина секторът през пандемията? Какви загуби претърпяхте? Имаше ли фалити на фирми при вас? Аз мога да кажа, че според мен секторът все още не е преминал и мисля, че в близките месеци няма да сме преминали през тази криза, тъй като кризата, тя се дели на два аспекта. Един е здравната криза и втория е икономическата. Като икономическата леко върви след здравната криза и всъщност тя е следствие от тази здравна криза. Какво се случи на практика в нашия сектор след началото на пандемията? Още през март месец, поради информираността, която беше до всички граждани и на нашата страна, и в Европа, и в целия свят, бих казал, настана един хаос. В края на март, началото на април, на практика почти всички поръчки бяха застопорени, бяха отказани. Знаете, имаше проблеми с транспортни коридори. Един от големите ни партньори в Европа, италианския пазар, на практика беше затворил за повече от 2 месеца. В Германия също нещата не стояха добре. И на практика ние се изправихме в една ситуация, в която нямахме много лостове за действие. На практика голяма част от фирмите затвориха. Една част от тях се опитаха да запазят работни места, използвайки мярката 60/40. Други колеги съкратиха персонал, а някои работиха и комбинирано в двете мерки, като това доведе в действителност и до затваряне на някои фирми. Не мога да ви дам точни резултати дали и колко фирми са затворили. Мога да кажа само, че в нашата система на брашовата камера се увеличи предлагането на машини втора употреба, което ми дава да разбера, че това е следствие на това, че някои колеги са успели да издържат на напрежението. Този силен удар, за който разказвате от пролетта, беше ли успян по някакъв начин да бъде наваксан през лятото? И как си го обяснявате? Заради това, че самият сектор е силно зависим от износа. Явно вътрешния пазар е далеч по-малко, така ли е? Да, действително на вътрешния пазар е по-малък. Секторът е зависим от износа. Голяма част от нашите фирми са експортно ориентирани. Точно както се движеше и здравната криза, така се движаха и нещата в сектора. Лятото, тъй като и напрежението спадна, и пазарите се успокоиха, започнаха леко възвръщане на стари позиции. А сега как е ситуацията? Успяхте ли да възвърнете и на какъв процент долу-горе позициите си? Обикновено и всяка година е така. Преди нова година има леко повишение на търсенето и опит да се приключат определени поръчки, да се затворят определени договорености, но така или иначе като цяло, това, което успях да събера като информация и като справка, фирмите са достигнали някъде около 65-70% от обемите си от миналата година, което ще рече един спад от около 30%. Част от компаниите търсят нови пазари, някои се ориентираха много бързо към интернет търговия и между другото това мисля, че ще бъде и това е логичният изход на голяма част, поради факта, че не може да се посещават магазините или поне има ограничение за това. Добре, ще продължим разговора с вас само след минути. Предлагам ви заедно да чуем и да изгледаме един репортаж за конкретен пример и фирма от Пазарджи, която е силно пострадала през пролета, както и вие споменахте, но лятото успява да навакса почти до нивата преди кризата. Собственика на мебелна фабрика Колорадо в Пазарджик Благой Ангелов определи кризата около пандемията с COVID-19 като поредното предизвикателство към бизнеса. Ами в началото беше много така стресиращо, защото това, което се случи, не бяхме го преживяли. Аз като човек вече на почти половин век не съм го преживял. Това сме го гледали само по филмите и просто не знаехме какво ще се случи. Пандемията все пак налага оптимизация. Съкратени са близо 30 служители, други пък били пуснати в отпуск. За кратко фирмата се преструктурирала и в производството на предпазни маски, което подпомогнало запазването на дружеството. Затворени обекти и блокирани граници допълнително възпрепятствали основната дейност на Колорадо.
Беше трудно специално за доставките от Европа, но ние все пак сме поддържали някакви буфери, които да можем да поемаме такъви, нали, празни пространства. Изгубихте ли пазари заради COVID-19? За съжаление, няколко пазара изгубихме, така, едни сериозни партньори от Германия, които предпочетаха да си доинвестират веднага в тяхната фабрика, защото те самите имат производство в Германия. И като цяло, нали, не сме много пострадали, защото ние винаги разработваме пазари, нови пазари. И така, че имаше с какво да ги попълним. На база проучвания и търсене към днешна дата Благой Ангелов не прогнозира финансова рецесия на пазара през 2021 година. Винаги е имало кризи и ще има кризи, но като цяло на пазара не може да има хиляди хора и търговци и производители, и по такъв начин, като се получи нещо, нали, някакво сътресение, тогава се един естествен подбор се получава и хората, които не са сериозно заложили на бизнеса, веднага се отсейват. Винаги съм бил оптимист и затова имаме и напредък. Просто ние виждаме нещата, нали, чашата за нас винаги е наполовина пълна. За сега Благой Ангелов казва, че втората вълна на кризата не се е усетила при тях. Продължаваме разговора с Галин Господинов. Дайте и други примери като тази фирма, всъщност как са успели да се задържат на пазара. Споменахте, че вече има ориентиране към онлайн пазаруването. Наложи ли са някои фирми дори да сменят производствената си линия и пазара, който са таргетирали преди това? Не мисля, че напълно се е наложило. Със сигурност някои са успели да се приоритират, както дадахте в интервюто и в репортажа. Ето, фирма Колорадо е успяла да направи, да шият и маски, и са правили всякакви варианти, за да могат да минат през тежкия момент. Аз мога да подкрепя оптимизма на колегата Ангелов в посока на това, че да, в кризите, освен че е тежко и е трудно, има винаги се отварят и нови възможности. А това, което забелязвам, аз мога да го кажа по моите компании, интересът към български производители от страна на Европа през втората част на годината, края на годината, очаквам така да бъде и през началото на новата година, расте, тъй като има една вълна за прехвърляне на част от производството от Китай в Източна Европа. Това е възможно. Така се случи 2008 година. Много от нашите компании 2008 година успяха да изместят китайски производители и да си намерят нови добри клиенти. Сега съм оптимист и мисля, че това е също така възможност. Аз мисля, че ние като фирми сме изключително гъвкави. Да, удара беше много силен, той продължава, но аз мисля, че като цяло ние ще се справим с кризата, тъй като голямата си част мебелната индустрия в България е новозародела си, новосъздала си индустрия. Много малко от нашите компании са компании, които са от социализма. По-голямата част от тях, може би над 90%, са новосъздадени. Тези компании са работили, са оперирали в едни динамични години и времена. С което, да, доказвате още веднъж, че са достатъчно и гъвкави. Благодаря ви още веднъж за този коментар и участие в предаването, Галин Господинов от Браншовата камара на дървообработващата промишленост. На финала на отиващата си 2020 година няма да залагаме на традиционните равносметки, обобщения и прогнози. Както се видя през тази странна и тежка година, прогнозите не работят. Равносметките често са тъжни, а за обобщенията е доста рано, тъй като нищо не е свършило. Можем обаче да се запитаме дали кризата щеше да бъде същата, поне в икономически план, ако бяхме запазили повече човешко в себе си. Дали не забравихме грижата за обикновения човек, онзи, който произвежда и носи благата до нашата трапеза. Грижихме ли се достатъчно за него, първо преди, а след това и по време на пандемията? Дали не го оставихме и забравихме, докато се опитвахме да се замерваме с нови мерки, нови милиони и нови кредити? Дали алчността, която прехвърли дори добавената стойност на изток, вместо да запази работните му места и неговото работно място, не ни изигра най-лошата шега? Дали не забравихме за емпатията? Много е важно какви ще излезем от пандемията. Човешката история помни и други такива кризи, и тази ще мине. Да оцелеем е само първата стъпка. Втората е да останем човеци.
да си помагаме и да се подкрепяме. Така все едно утре може и да не се видим. Бъдете здрави, следващата сряда отново ще се видим, точно преди нова година. До скоро!